Последно време това, което най-много ми помага да регулирам нервната си система, това е спорта и времето прекарано сред природата. Забързаното ни ежедневие е все по-трудно да оставаме насаме със себе си, да чуваме собствените си мисли, да бъдем автентични. Когато остана в тишината и спокойствието на природата, успявам да постигна този вътрешен баланс и мир и ми прави впечатление, че все по-често и по-често последно време имам нужда именно от това. Защото преди някак си да прекарвам време с любимите ми хора, да се занимавам с хобитата ми, да бъда в градска среда, беше достатъчно, за да отпочина и да се почувствам добре. Но сега единствено тишината и природата успяват истински да ме регулират и да ми помогнат да бъда балансирана.